Здравейте, аз се казвам Християна Стоименова и съм актриса. От няколко години съм и млад предприемач. Като цяло се занимавам с актьорско майсторство от 9 годишна. А в последните няколко години се насочих и към продуциране. И отскоро съм и така млад ресърчър, защото съм докторант в сфера, която свързва изкуство, IT и кино с бизнес модели. В Please Ask влизам с 300 като актриса и заедно с Митко Озунов ще си партнирам в това да създадем един нов перформативен, имерсивен спектакъл през април 2025 година на тема астробиология. Една вечер се прибирах много късно от работа, може би след 11:30. И съвсем случайно, докато разглеждах една от социалните медии, ми попадна отворената покана. И за това, че имаше още половин час до края на затварянето на тази отворена покана за актриса и хореограф. И аз просто на път от офиса към вкъщи помолих просто таксиметровия шофьор, който ме караше, да изчака пред нас. Да изчака поне 20 минути, докато аз си попълням апликейшъна. И то взе, че стана и ме поканиха на първи кастинг. Please Ask задава въпроси, Please Ask поставя отправни точки за това как различните сфери на познание трябва да се научат да работят заедно, за да могат да комуникират не само наука, но и изкуство на различни аудитории. В 21 век животът е динамичен и ние трябва доста бързичко да се адаптираме към съвремието.